От набраните бюлки, от които на първо място е нютенската китка, се вият венци, вързани с червен конец и през годината се използват за лек. С тях къдят болните, запойват ги и обединени от идеята да добруват в хармония с природата, участниците днес изпращат пожелания към всички за здраве, щастие и благодат. Весел празник! Айде, сега най-малкият наш самодеец, Светлин, ще каже 2 стихотворения. Здравето от Рамбо Силев. Песен пее малка птичка, на вейчица в горичка. Волно весело живея цял ден. Пея, пея, пея. Пеперутка отговаря, аз и фъркам и играя. По горите и цветята, с тревите и цветята. Вико виква зелен здравец, аз се пея, не играя. Браво, браво! Един народ и жилав, и корав, по-горд от лев, по-силен от орела, хоро играе върху жар с гняв. Пред този народ главата си съм свела. Един народ и силен, и богат, посреща с хляб и сол, цветя закичва. Един народ, потомци на Кубрат. Мъглиш на селото бавно се вие, гърнето с вино, штопа с ракия, приказки дълги, в бурзия куши, бановци, вайсалци и от пандаклия. Те славно се трудят, наливат и пият, на масата сложени хляб, мирудия, слонинка с чесън, тюфтета, тушия. Я снег раздержала. Какво се случи? Козата падна. Помогнете нам. Ни си яла, ни си пила. На сухпамък съм си дала. Дайте нещо. Огостете козата. Капитан Петко
Що е това зла година, поморлива, че умори овчарето. Останали овчарето с кавалето, засвирили жално милно за овцете. И пожално за момите, как са сладки малки моми, как са сладки малки моми за Ергени. Бюлбюли пеят, мамо, бюлбюли пеят, горна градинка, мамо, горна градинка. Хабер ми носят, мамо, хабер ми носят, любе се жени, мамо, за друго любе. За Чичов сина, мамо, за Чичов сина, за Костадина, мамо, за Костадина. И мене канят, мамо, и мене канят, девер да стана, мамо, на тяхна сватба. С кои очи, мамо, с кои очи, мамо, да я погледна, как съм я любил, мамо, как съм я любил, мамо, любил та не взел. Браво! Благодаря ви. Продължаваме. Никой, мамо, не угади, ни моите верни другари, ни моите верни другари, ни Митювите другари. Бука Еленко, мари, нека гайдата да свири, нека гайдата да свири, мари, дурде булката дардари. Нека гайдата да свири, мари, дурде булката дардари. На кумицата колата, мари, на кумали си биболи. А така, слушайте знамето! Ехте! Невено, моме, невено, изгорях младо и зелено, че ти, моме, невено, сърце за мене родено. Невено, моме, невено, изгорях младо и зелено, че ти, моме, невено,
сърце за мен е родено. Ако те заранне срещна, да ми се счупи ралото, да ми... Изсушима, направима, мари сухо дърво. Изгорима, изсушима, направима, мари сухо дърво. Я слади бабо на приза, ще си купите на храни. Ай, гиди, ягодите добри песнаки. Ай, гиди, те били много работни. Благодарим ви, бяхте чудесни.